Здравейте! Сега искам да ви покажа, тъй като доста пъти съм се изказала на тема козметика и искам да ви покажа кои са единствените продукти, които харесвам от Мостела. Ще обясня и защо по принцип не харесвам Мостела, въпреки че Мостела последните години изкараха и биолиния, която вече без аромата. Това е всъщност една от причините, тъй като големите ми деца бяха с атопичен дерматит. И страшно се влошавах от Мостела. Освен това, Мостела наистина беше най-парфюмираната козметика. Смятам, че бебешките продукти не трябва да са силно парфюмирани и с изкуствени аромати. Просто това допълнително, нали, въпреки че майките може би харесват как миришат, но не е полезно да се слагат изкуствени ароматизатори в бебешка козметика. Ето това са трите продукта, които ползвам от Мостела и смятам, че са полезни. Единият продукт е ето този Cradle Cap Cream или крем продукта за крости. Малката ми дъщеря сега имаше крости, не много, но имаше и затова взех този продукт. Също така много полезно за крустите е от време на време да ги намазвате преди баня с бебешко олио за около 10 на минути и след това леко да масажирате докато падне крустичката. Но този продукт също е добър и спомага за премахването на крустите. Ползваме го един път, максимум 2 пъти седмично. След това е линимента на Мостела. Него го харесвам, защото наистина почиства много добре и е доста изчистен като състав. Аз, знаете, казвала съм и друг път, не харесвам мокри кърпи, защото не може никога да се почисти така добре, както с вода. Така че предпочитам, когато детето се е накало, особено задължително да го измия при възможност. А навънка и вкъщи понякога, когато се напишкал, използвам този линимент с ето такива тампони на Бебо. Тези много ги харесвам, защото са широки. Ето това е размерът. Чакайте, че се събуди. И съм я оставила се самели и се разплака, така че набързичко да обясна. Ето толкова големи тампони. Напоявате, той е с кремообразна структура и почиствате хубаво лабиите на детето. И разбира се, почистваща вода. Тази е без измиване, на принципа на термалните води. Тази много я харесвам и има в всяка чанта общо взето. Това са продуктите, които използвам от Мостела. Надявам се да съм била полезна. Сега ви оставям, за да отида при Ава. Чао, до скоро!